Депутанти на партия Зелените агитираха за пряк контрол на гражданите върху властта, като представиха посланията си в центъра на София пред сградите на основните държавни институции. Да защитим българската природа, за да има за нашите деца. Да върнем държавата на гражданите, за да имаме право на глас и след изборите, за да останат хора в България. Служи точка. Гласувай за Зелените. Водачът на Евролистата разви тезата за енергийна независимост на отделните семейства, сгради и общности. По думите на Ковачев, това може да се постигне чрез децентрализирано производство на енергия, като се прекрати монопола на топлофикациите и електроразпределителните дружества. В Европейския парламент партия Зелените ще отстоява тенденцията за налагане на зелени политики и разкриване на нови работни места, като противовес на световната икономическа криза. Според Зелените в България е важно да се развиват възобновяемите енергийни източници, селския и алтернативен туризъм и природосъобразното земеделие и животновъдство.